Междувременно Регина Вебер и Тереза Фолга получават по 9800. И сега играе Татьяна Дручинина. Начална оценка 9875. Изпълнение за престиж и Дручинина добре се справи с възложената и от Наталия Кузмина задача. Видя се добре как преди да излезе Кузмина даде своите последни напътствия, а те не биха и могли да бъдат различни от това, което ние предполагаме. Панова и Игнатова с космическите резултати, два пъти по 10 и златен медал. Белоглазова също с десетка. Дори теоретическа възможност няма при това 9875 на Дручинина да се добере до сълбичката на победителките. Така че тя направи най-разумното, най-хубавото нещо, което може да се направи в такава ситуация. Игра за престиж.